Смешниците да еба. Много луди човек. Ева, такава музика няма другаде. Дайте ми, дайте. Нещо хубаво да ми накада. Да. Ей, това е национализъм, брат. Майка България. Няколко дни след Деня на будителите. Ева, човек. Тъй се постъпва. Такъв. Няма слабо, човек. В деня на изборите, брат. О, да, е вярно. Тама, сигурно това е повода. Анте. Ех, че се раздава. Искам субтитри, моля. Тъй като за нас българите ние сме малцинство, тук все пак съжаляваме, нали, че прекъсваме снимането на мазен клип. Те, Аз смятам да ги саботирам, брат. Направо. Блъскаш камера. Камерамена. Ева, човек. Яко се раздават хората. Ева.